че играем Cuphead част 2. Ето това е Cuphead. Защо не ми каза? Какво? Ти си ме спасил. Важното е, че си жива, че си тук. Освен това си загубил съзнание. Селин ми каза. Как ще ти се отблагодаря? Направих каквото трябваше. Сега и ти направи нужното. Отиди в стаята си и си почивай. Не, по-добре съм. Благодаря. Седни и твърдиш, че си добре. Добре съм. Ще ми мине. Сори, хора. Сигурно, защото станах изведнъж. Държа те. Добре ли си? Добре съм. Ще те заведа до стаята. Очаквайте част 3 как ще играя Cuphead.